И така, хора, размислих, главно докато скачваше клипа и преди да реша да правя този клип, това малко се развеселя, защото казах много тъжни неща. Главното искам няма, защото това си е мое право да казвам каквото искам. Защото аз съм в правото си. В случая аз съм в правото си, защото вие ще ми казвате, че копираш този, копираш това, копираш ония, в същото време, какво става? Нищо. Голти, не е ли малка коза? Така. Малка коза. Че това е малка коза, да. Така. Това се получи... Нищо не се получи, нали? Крак трябва да се получи. Как голф клуб, бе? Сериозно? Така, сериозно не можа да го разпознае. Колко пъти нарисувах един крак, уау. Прасе. Така. Майки, така. Грозно. Така. Рисуваме така. Рисуваме зурвата. Рисуваме очите. Рисуваме устата. И трък. Какво беше? Каньон беше трък. Така. Хоки стик. Така. Как разпозна, че е камън? Пред нищо не съм познал. Уау, нищо не съм познал. Само грозния камън. What the fuck? Кактус. Така, кактус. Как много стръгля, човек? Пак като ангел. Сейлболт. Какво беше сейлболт? Не се сещам какво е сейлболт. Не се сещам. Добре, не може ли го разчете? Сейлболт. Това не е ли такова, как беше? Такова магазин. Щанд. Мегафон. Такова мегафон. Опа. Изтри го. Нещо принципът играта. Аре, къде спави тъпи мегафон? Бъкет. Беше бъкет. Как ти забравих какво е бъкет? Не, няма се занимавам с... Шърт. Не ми се рисува. Шърт. Шърт. Добре, може ли го разчете? Това е за играта. Подарък. Жираф. Така, ще го нарисуваме грозен жираф. Това е опашката. Това е... Така, и го познах, браво. Добре, и пак само последното познах. И кактуса. Колко са 6? Кейк, торт. Добре, торт. Значи торта е така се рисува. Така торта. Така торта. Хоп. Хоп. Хоп и... Така спрей. Кейк, добре. Това много. Уроди май беше кен.
Така не е маркер. Така. Така. Никога не съм успял да го нарисувам както трябва. Аре бе, не става бе. Съркъл. Добре, кръг. Добре, кръг. Толкова ли е трудно? Толкова ли е трудно да... Така. Смолна, браво. Риба. Така. Позна го. Броколи. Да бе, да е голф клуб. Друг път голф клуб бе. Мисли какво е. Добре, ще го нарисуваме на ново, защото... Е така. Тънко стръкче. Така, така. Аз гора направих. Я да видим уръдието какво е. Добре, имаме уръдието. Това е уръдие. Това е уръдие. Това е уръдие. Това е уръдие. Такова уръдие ли трябваше да рисувам, бе? Никой не казва, че трябва да рисувам такова уръдие. Какво правя? Хед, шапка. Така, хед. Хед. Така. Така го направихме, че да не може да познае нищо. Какво беше това, бе, лайните ми? Лайните ми. Хора, не знам какво това лайните ми. Сега някакво... После ще го име в края какво е. Това ще го име какво е, защото... Сега не се сещам какво е. Играта съква. Играта не може да го разчете. Не може. Съкващи. Фен. Така, това е лесно. Брум. Не виждаш такова. Виждаш човек. Грозен човек. Така. Размислихме много. Беше тежък размисъл, да, определено. Да, беше трудно. На мен казах много неща, които ме разочароваха. Даже по-на време си помислих, манято му канала, ще взема го и стримам. И така, защото нищо не става. Добре, много грозно. Дъмбел. Беше дъмбел. Дъмбел. Какво е дъмбел? Игат, какво е дъмбел? Че така... Бре, аз направих се швар или това е нещо. Кейборд. Така. Така не си спомням какво беше кейборд. Така. Борд. Така. Така ме беше. Добре. Това, което ми прави впечатление е шапката. Какво е? И това шапка са нарисували. Уау. Сериозно. И това е шапка. Уау, толкова грозни рисунки ги познава. What the fuck? Добре, значи аз трябва да почна рисувам грозно, Wild мил ми е чудо по... Грас. Това е грас. Това не е пиано.
Не, може и това е затвор. Мелница, човек. Вятърна мелница, не. Не. И това е мелница. Не, човек, как можах да се сетя? Много съм тъп. Добре, я само... Кое друго не познах е това. Палмово древо, дракон... Йога! Това да е вид цвете, бе. Не, какво е това, бе? Аз не разбирам. Не разбирам. Кейборд не ме чудно какво е. Камион. Маркер. Паста за зъби. Дъмбел. Какво е това дъмбел? Не се сещам какво е дъмбел. Това начин, по който го гледам. Кейборд не познах. Трък. Добре, виждаме тия работи. Аз също съм пуснал. Ясно. Май го проверих кейборд. Какво? Кейборд. Дъмбел какво е? Сега има дъмбел какво е, защото... Дъмбел. Това е тежест, майко. Добре. Най-да се клепа да ви е поне да ви е харесва и да има гледания. И до скоро.